Това е най-най-важното. Деми, че има до следващия. Три щифи следващия и с един следващия. Парса друг път. Парс на Марс. Ванка, спри се някъде. Хероизъм. Никой не хилва Хантер от коста. Мен не съм и френч. Къде се измъкваме от тази? Ето да. след мен. Фак. Само триш ми е френч. Мишвам много. Трябва го въртим назад, момчета да... Дръжти бърч, това се поклоши се. Ето от корена, не ето от корена. Защото има файл. Барабаните. А, е, Бачев, не стой зад мен. Аго. Огъня. Мести. Мести го, брат. Ще се заклещеш. Мести. Фиер. Маняк си триш кръсни. Нюкса. Ама е декърс. Чай, че бях в фир, декърснах със себе си първо, после чулно. Хедстон и са. Внимайте с огъня. Ванкът от темите. Ти бе фашистски огън, майна. Аре още 20%. Втора хейс пълшен, какво ти... Барабанец след 30 секунди са готови, юзвайте ги на кулдаун. Декърс. Внимайте огъня. Ами това кърс. Марти, топни ги там. Аз държа път. Въздух съм. 3%. Пейте колба, не умирайте. Хилинг колба. Аз съм умре. Айде, град сме. Обаче виж, то знае, маняк си триш. Махнете си бъф, махнете си бъф, а то е лун бъф. Да, то не ви трябва, бахайте си. Махне, ако си го махне и умреш, ще дойде и ще убия. За малко щех да го махна. Ей! Последния момент се усетих заеби. Тук е само педали, брат. Ну бари, да, брат. Само някой токсик може да го кажа. Парсваме, момчета, парсваме! Не бе, те са го махнали, те по 10% не бри парсите, бе. Ле, бе, ощетнярите.